Здравейте хора, днес ще играем Skywars. Така. Така. IP-то... какво е? IP-то на сървъра... IP на сървъра ще е долу в описанието. И така. Днес ще играем Skywars. Една нова поредичка на Minecraft в Skywars. Просто ще играем. Jartex. Така. Ето тук има един джам, дето ще ви даде някакви две награди или какво. Това се рефилва на 2 дена. Значи обновява се на 2 дена. И тук скачаме, за да започнем. Направим 3 игри. И това ще е. Ето тук може да се избирате хилърите, филтър. Аз взема хилър. Тук това е... Не разбрах какво е това. Това е съндък като волтните. И не разбрах пак за какво се използват, само хартията. Пък леглото ви е за... Леглото ви е, ако искате да излезете преди да е поздно обаче. Така виждаме страхотни неща. Още в началото. Изсерахме яйца. Не. Не искам този хопър. Така, ухо. Тук. Тук е имало. Така. Тук има. Имам ли лук? Не. Нямам лук. Така сега си подредим инвентар. Както винаги с яйца. Така. Жат са на 1,9. Броенето да се сложи. Яйцата не. Яйцата тук. Ковата слава тук. Така. И готово. Даже е така златните ябълки. Така, сега. Печага. Няма да стане работата. И ето хора, първата жертва. Даже без да гледам, защото съм про. Ето как може да отидете в най-лесния начин на спаун. Ако се щупите ви. Добре, не става, добре. Тук е много трогващо. Защото са сложни слабове и така, ако веднага отидете там. Ако отидете, направо е така, набързо. Къде се забута назва? Къде трябваше да отида аз? За нагоре. Ико. Няма често. Това е the best spawn. Не трябваше да идвам тук. Само 4 човека. Какво правя? Аз съм много зле, сам се подпалих. Аз не съм добре. Яш! Ще умра, бе? Още една жертва. Тук ти виждам меча, приятел. Чакайте малко. Стойки, филмченка. Приятелче, вече те виждам.
Давай, минавай, спокойно. Аз съм добър ютубър. Само 3 човека сме. Аз май, е по-време да си на моята платформа. Моето корабче, така да кажем. Ето е и другата жертва. Да ми нападне плюс. Човек гръб. Зачуйте, за кой да гарчиш яйцата, рекай? Защото имам снежни топки. Така, хора, да се правим, че не го виждаме. Охо. Не, ще трябва да го видим после. Видяхме го, така. Така. И какво да правим? Хай, още една игра да изиграем и това ще е. Той докато почне. Охо! Това като се напълни. Изведнъж се напълниха. Имам 68 коинс. Както сте видели, имам там 5 победи. Отиграем с един приятел. И те си му оставаше, ако станем двамата. Не. Малък базик. Дай го бутнах един път, защото не се усети. Така, може да се абонирате за двама приятели. Долу в описанието ще има техния канал. Вълчо 10 са регистриран. Може да видите долу моите абонаменти. И ако ми следне, ще е чудо. Така, мерси. И ако закача пак, ще е чудо. Тъй. Тая вода я махаме. Тая спошън я махаме. Тая скирка я махаме. Еми това е. Добре. Викам на себе си тихо. Опа. Адам, ти дойди бе, моето момче. Ага. Златна. Така, еми това е. Това е. Просто няма на къде. Аз даже помислих, че ще умра. Я да видим този човек. Той от дървото си е минал човека. Този човек докъде е отивал, бе? Не, бе! Не, това беше как видяхте го всички хора.
така, дорите хора, върнахме се пак, защото имаше проблеми. И трябваше да спраме клипа напълно. Но това ще е втора част. Ето, вижте, хакер. Не. Помолих, че е сънчан на капана. Това ще е. Още една игра ще направим. Това беше нечестно. Дайте ми на мене фулдайма, и аз мога така. Така хора може да играете в HDRTX Network, Skyward. Този сервер повечето... Повечето главни неща са... Най-главното нещо в този сервер минигейм е Skyward. Два Diamond меча. Аз използвам брадвата, защото 1.9 нарите, че има Mortal Updates. И врагата е по-силна от меча, затова го бих оня, видяхте. Така, приготвяме се. Така. Пускалостно го махам. Не. Така. Готови сме, хора. Ай сега да троваме. Не. Нищо не съм направил. Това си бъг... хора, да знаете, има такива бъгове. Остават някои такова. От старата игра остават. Така ще го нападнем гръб. Като ми гледа. Това е изнънка. Хора. И какво правим са? То са кепи. Само ние двамата останахме. Не. Това е невъзможно. Хора, това е нещо на света. Как ще загубя от то све? Аз се знаех дали да погледна назад и дали да видя дали това ще го нападне гръб, пък аз как да го нападна, тос. Какво направи аз? Бълкфейс. Знам, по-малко ще бъгнат. Ще бъгнат, ще се видите по средата екрана за малко. И ще чуете този глас, когато стане 5. Защото ще го сложа. И този мап. Не. И добре, че не е останало от старата игра. Извинете, че чувате мишката, ако я чувате, естествено. Много гадно се чува, пък не знам в клипа как ще се чува. Но надявам, дай Боже да не се чува в клипа. Поне е силно. Нещо в печките. Айде бе, няма ли пържалки да хапна? Кой? Не. Ето се подвора. Тук го махаме. И направо веднага нападат някакви тука. Направо да ни говоря какви. Хора, не знам. Направо не знам, гледай го. Ето как искам да го ударя сега, ама... Ето така да го тръгна така.
да го... Не. Пълнялото на игра. Ето този приятел в чудес. Това ще е от клипа. Хара и чао!